на съдейството. Да си говорим повече за футбол. Нека си говорим малко и за някои от показателите ти. 72% успешни пасове напред. От 66 опита, 48 успешни имаш в 12 изиграни мача. Е статистиката, която сме извадили, или 959 минути. 100% успеваемост на действията под напрежение. Това е много интересна статистика, която обичаме да вадим. Ти явно не се притесняваш, когато си на терена. Еми, които ме познават, знаят, че съм така доста спокоен човек и може би това оказа влияние, не знам. Но доста интересен показател, което може само да ме радва. Ами разглеждах така различните показатели. Това е наистина единственият ти 100% по успеваемост. И си казах, разбира се, си трябва да го извадим. Също така, ако имам доста повече 100%, може би нямаше да съм в Черно море. А това е следващия въпрос, това го казваш. Къде би искал най-много да играеш и кой е любимият ти отбор зад граница? Може би това е интересно. Ще кажа любимия ми отбор, къде искам да играя, вече може би е късно, но Манчестър Юнайтед е моят любим отбор. От така от дете симпатизирам на Манчестър Юнайтед. Не са ни много силни години, но определено, нали, си държа на отбора. Няма значение, че дали отбора в момента е нали, по-слаб, да няма успехи. Но аз така винаги съм ги подкрепил и за мен е много важно един фен или така, който си подкрепя любим отбора, в добро и лошо, както се казва. Трябва да си подкрепя отбора. Така е. Абсолютно е така, Фичо. Преди да влезем в кариерата на Стефан Велев, някакъв въпрос към него имаш ли? Тези действия под напрежение ми стана интересно с отборниците ти. С отборниците ти било то Абу Гарсия, Васил Панайотов. Чувстваш ли се по-сигурен? Днеска се загледах в играта в халфовата линия. Изглеждате и с теб на терена и преди това също много сработени. Дълго време играте заедно, да? Да, определено. Аз мога да кажа за всеки един от отбора ми и като цяло, нали, за моите колеги в средата на терена, не само за тях, като цяло имаме доста добър отбор. Това си показва и на терена и в класирането и мисля, че с изявите и с резултатите, които показваме. И мисля, че така доста голяма сработеност и въпреки, че дори мен няма, се вижда, както се казва, дори не се усеща липсата. Само те могат да кажат дали се усеща липсата, но за мен е удоволствие да игра с тези момчета и така доста добре се разбираме на терена и извън него. Това е видимо. Се личи, че е сработен отбор. Да, това да, е видимо. Каква е целта пред вашия отбор? Топ 3 реална цел ли? Те в момента са в топ 2, да кажа само. Да. Абсолютно по принцип, ние реално футболистите така си наложихме и още дори миналата година на такава цел да сме в топ 6. Естествено, апетит идва с яденето. Винаги съм го казвал и когато имаме добри резултати, се стремиш към нещо по-голямо. Защо не топ 3? Ние ще се борим. Ние искахме и купата. За съжаление отпаднахме, но така остана тази цел, която ще гоним до последно. Стига да сме здрави, защото и това е от значение. Когато имаш много контузени футболисти и така се отбора се губи ритъма и не е приятно, но да се надявам, има абсолютно много мачове, виждате, има страшно много интрига. Доста отбори ще се борят за предните места, така че ще е доста интересно до края. Така е, аз миналия кръг точно това си говорихме, че Лудогорец и ЦСКА София ще влязат в битката за първото място, именно 16-ти кръг, Лудогорец печели мача, но ето какво стана след загубата на червените. Черно море е на второ място, с равни точки, а при една победа днес можеше и да гоните Лудогорец в момента. Това, защо не? Не, един такъв вариант. Не, мислиш, че е невъзможно. Да, да гоним. Да, далеч сме от мисълта да гоним Лудогорец.
да бъдем реалисти, като цяло те имат страшно много футболисти, класни футболисти, така доста дълга скамейка, като цяло организация, бюджет и да не казваме колкото и да било, страшно далеч сме от тях, но ние се опитваме да играем така приятен футбол, футбол, точната дума, и така да постигнем един добър резултат и да се класираме за Европа. Но далече сме, определено сме далече и от първите две места, защото виждате и ЦСКА също са с няколко мача по-малко от нас, така че дайте да гледаме мач за мач. Да. Надяваме се да, така да, да продължиме до края на, на този полусезон с добрите игри, пък вече от зимата ще го мислиме. Един от бившите ти отбори, Левски, в момента